Какво да си купиш от секс шоп, ако си мъж и си напълно начинаещ? Мъжете. Не е толкова малка. Със сигурност и на двамата, но повярвайте ми, нека го кажем напълно ясно и просто. Да, простатата е ерогенна зона. Ключът тук е комуникация. Здравейте и добре дошли! Ако за първи път попадате в канала ми, аз съм Яна и тук говорим открито за секс, интимност и удоволствие. Днес ще говорим за нещо, за което мнозина се чудят, но няма кого да попитат. И това е въпросът: какво да си купя от секс шоп, ако съм напълно начинаещ? Имам 8 години опит като консултант и собственик на онлайн магазин за интимно удоволствие Passion.bg. И мога уверено да кажа, че хората се чувстват неуверени и изпитват колебания при първите си покупки. И това е напълно нормално. На пазарът има буквално хиляди продукти в различни продуктови категории и човек започва да се чуди кое е най-подходящото за мен, ако това е първата ми играчка. Затова съм тук. Днес ще ви кажа какво да си купите за първи път, ако целта е на края на видеото да знаете точно какво търсите и да се чувствате уверени в избора си. Какво да си купиш от секс шоп, ако си мъж и си напълно начинаещ? Мъжете са категория клиенти, която е много подценявана. Да, свикнали сме да говорим за мъжкото сексуално удоволствие, свикнали сме с мисълта, че мъжете мастурбират, но всъщност мъжкото удоволствие е забулено в много повече срам и мълчание, отколкото женското. Всъщност, често се чудя кой пол страда повече от табута. Нека го кажем напълно ясно и просто. Мъжете имат право да изследват удоволствието си, както самостоятелно, така и с партньор. Нека разгледаме няколко продуктови категории, които са супер подходящи за първа играчка на мъж. Няма да очудя никой, когато започна с мастурбатори. Мастурбаторите са устройства, проектирани за мануална стимулация. Те варират от много прости и дискретни продукти до супер сложни машини. За начинаещите препоръчвам нещо, което е компактно и е с лесна употреба. Много подходящ продукт са яйцата за мастурбация. Те са малки, практични, от мек материал, може да управлявате натиска и интензитета на стимулацията, така че на вас да ви харесва. Но уребрението, което има този продукт във вътрешната част, ви дава екстра стимулация, която няма как да получите, ако не използвате продукт за стимулация. Почистването при мастурбаторите е ключов момент. Винаги при избора си проверявайте дали можете да почиствате продукта ефективно, дали това ще бъде лесно за вас. Много е важно да използвате продукт за почистване на играчки. Мастурбаторите често във вътрешната страна са с много дупчици и каналчета, които задължително трябва да хигиенизирате. Разбира се, може да пробвате и друг тип мастурбатори. Съществуват много варианти, които може да използвате, както в реалистична форма, така и нереалистични. Има такива, които са в пластмасов джоб за по-лесен захват и такива, които са само от мек материал, но при тях може да управлявате натиска. Втората продуктова категория са аналните продукти. Аналната стимулация е физически обоснована. Да, простатата е ерогенна зона. Стига сме го отричали, стига сме мълчали по тази тема. Все повече мъже изследват простатната стимулация. Това не определя сексуалната им ориентация и няма значение дали го коментират с приятелите си или не. Ако сте любопитни да изпробвате аналната стимулация за първи път, има няколко прости правила. Първото е: винаги използвайте продукт, който е специално проектиран за анална стимулация. Не правете експерименти с предмети или с играчки, които не са проектирани за анална стимулация. Има много истории от спешни отделения, до които не искаме да стигаме. Продуктите за анална стимулация са с по-широка основа, така че да бъдат безопасни. Второто правило е: започнете с малък размер. Размерът е от ключово значение при първите опити. Третото просто правило е: винаги използвайте лубрикант. Лубрикантът е от ключово значение за приятната анална стимулация. Не е въпрос на избор, задължителен е. След всичко това, много подходящи продукти за първи опити за анална стимулация са анален плък с малък размер или специално проектираните простатни стимулатори, но обърнете внимание на размерът на проникващата част. Не е нужно аналната стимулация да се получи от първият път. Важното е да релаксирате,
и да се наслаждавате на процеса. Следваща продуктова категория, която е много подходяща за мъже, които са начинаещи, са пенис пръстените. Пенис пръстенът е продукт, който се поставя в основата на пениса или около тестисите. Може да направите и комбинация, ако имате на разположение няколко пенис пръстена. Основната им цел е да намалят притока на кръв, което води до по-твърда и по-дълготрайна ерекция. Има и пенис пръстени, които имат вградени вибрации, което повишава удоволствието вашето или на партньора ви, със сигурност и на двамата, и е много приятно усещане. Ако сте начинаещ, изберете модел, който има възможност за регулиране или е от силно разтеглив материал, така че да сте сигурен, че той ще ви пасне. Внимавайте да не пристегнете прекалено много пръстена и не стойте прекалено дълго време с него. Ето го моят съвет, ако сте начинаещ мъж. Оставете стереотипите на страна. Изследвайте тялото и удоволствието си. Не е въпрос на слабост, а е въпрос на интелигентност. Купете нещо малко и просто, изследвайте продукта и ако ви хареса, надградете. Най-важното нещо, което искам да ви предам с това видео, е, че няма нищо срамно да искате да се чувствате добре в тялото си. Удоволствието е здраве. И няма нищо необикновено в това да използвате секс играчки. Истината е, че повечето хора го правят, но разбира се, не го споделят с широкия си кръг от приятели и познати. Всеки човек иска личният му живот да бъде негова тайна, но това не означава, че това е срамно. Ако имате въпроси, пишете ми в коментар или на съобщение в моите социални мрежи. Старая се да отговарям на всички. Ако темата ви е харесала, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Скоро предстоят и още интересни теми. Ще се видим следващият път, а до тогава пазете се и открийте страстта.